Eric dice. Там още 100 лева. Още 100 лева от Тарифчо. До сега станаха 300 лева. Слави в кашончето и му даваме щафетата. Микрофончето. Значи, да ме извини малко семейство. Моя брат и моята снаха. Искам да поздравя дъщеря си. Научки моята дъщеря. Галя. И след си Метин. Още 5 минути. Специално за двете им дъщери, които след 5 минути имат рожден ден. За моите внучки. За Даная и Мелани. Да са живи и здрави. Също от брат ми. И от Асе, снахам. Пожелание на вас двамата. На снахам и на дъщеря ми Галя. Оркестъра, да ви ги тече бърз. След 5 минути рождени, чуто има. Thank you.
от Аривчо за неговия брат и за неговата снаха и за всички гости Солен Хорови. Аз имам една снага, тя е много добра. Аз я се наричам, която са ми знае. Аз имам една снага, тя е много добра. Аз я се наричам, се бъде добричам. Айде бе, Асе, айде бе, Габриелче, айде бе, имам си една снага, а сега се казва тя. Хубава е тя, бялата пена. Белите очички так блестят. Белите косички, белите блестят. Казвам ви на всички, обичам я. Белите очички, как блестят. Белите косички, белите блестят. Казвам ви на всички, обичам я. Казвам ви на всички, всичко на света. Мама, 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 тети, мама, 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 имам си една снага, аз я се нарича тя. Тя ми е божичката, тя ми е радичката. И само да жени хама от неговия брат специално. Аз имам едина, той е голям паника. Ама да се нарича, да се нарича паника. Благодарим на всички и продължаваме тук към 10-та маса на Комисията за присъединението на Булката, Младоженика, Кръстниците. Ашка! От Бати Мамут, музикант, от Махлата, приятел на бащата на семейството, подарява един клип със специално пожелание и вътре точно да не поема, те ще видят и те. Емилиан знае какво иска Бати Мамут. Thank you.
поздрави цялото семейство и пожелава дълъг живот. Иска песента, лети ме! Карахме мама на тежка слаба, братка, ти си. Азе, ай! Лерата подарява 100 лева, да е жива и здрава и тя, и цялото семейство. Аз е къде си ли те виждам нещо? Карах ме мама на тежка сватба. Ама те от пътеката, жертвата.